Айде, купона продължава, Бранито, но тук доста е опушено. Режим пържолите. Бастърмичка, трошийка, ракийки. Лимонада за вино. Лимонада за ракия. Осветлението, ето. Пържолите вече се печат. Вратчето, ето е готово е. Това е купона. Тук като някой арестантен, осветявате като някой арестантен. Чакай да пуснем музика сега. Абе! Айде по-одяхме! Намираме се в колата, в джипа, аре, джипа. Завира много мъгливо, не се вижда кой е. Завира, да. Конденс да е голям. Чай, че не мога да видя, Кирил. На здраве на групата и от мене. Фанахме днеска, 2 риби фанахме. Утре ще фане 12, най-вероятно. Здраве. Важно, че първия рибовен ден премина успешно, не сме валат. Да, ние никога не сме били валат, ама очень по-добре. Айде. Да, здраве, Фране. Айде.